Господин президент, каква ще е българската позиция на срещата Б9 и тъй като се очаква да бъде приета обща декларация, кои ще са основните послания в нея? Тук съм, за да не допусна друг да решава бъдещето на българските енергийни проекти. В хода на подготовката на срещата установих, че определени текстове от предварително изготвената декларация застрашават реализацията на важни инфраструктурни проекти от наш национален интерес. И направих необходимото проблемните текстове да бъдат извадени от декларацията. Сега се надявам правителството да материализира визитата на руския премиер Медведев в България, а не да ставаме заложник на чужди интереси. За съжаление, неформалната инициатива Б9 се отдалечи от замисъла си и създава рискове за интересите на 9-те държави членки, отивайки отвъд прети от всички 29 съюзници подходи. Считам, че Алиансът има достатъчно механизми за изработване на единна политика, докато този регионален формат изостря риториката в НАТО, което не кореспондира с политиката на сдържане и диалог, възприета от Алианса.